В това видео ще намеря най-рядките оръжия в Fortnite и целта ми ще е да направя победа. Но имам да събирам цели 4 оръжия, което ще е доста трудно. Затова съм викнал 3 от моите приятели, които ще ми помагат в този клип. Нека да започваме и с първото оръжие. Първия Mythic Weapon е в Shattered Swaps и е именно Mythic Pump-та. За да вземем обаче трябва да убием босът и затова както казах съм викнал целият склад, именно Секу, Мичо и дочката, които ще ми помагат. Оп, ето ми го новия Fresh Glide. Окей, окей, вънка, окей. Има ли фенове, му ще има ли фенове, ли сме саме? То къде, къде е Бригден? Аз пък къде? Къс ли го е, къде е Бригден? Дей, за жалост няма хора мучета, не е проблем, ние търсиме за чуга паните. Значи, в тази раз ще ви покажа най-редките оръжия, като съм казал. И първото оръжие ще е Mythic Pump-та, което се спавна с един бос, което трябва да спавне с най-малко. Също си пазя голда. Блин, ще ми трябва за другите оръжия. А, е там хора, мучета, там хора. Чек, да. Оп, 20-30. Крак. На малко нокнат. Лека. А, още, още. Още, да. Крак. Е, той е тук долу. Човек, човек. Оу, шит. Уер. 20 крак. 20. На едно, найс. Найс. Браво, още на те. Уби банц. Елиминаваме първия склад. Остава една минута, докато се спауни босът. Тъй, че имаме малко време. Окей, имаме пъркове, гайс. О, ето го. И първият рядък уепън, който ще имаме в този клип. Именно тази Чък Кенен базука. Ето я. Плюс това е един от най-редките айтеми, понеже може да вземе единствено само от пърк и състояние, що мога хилвам всеки. Така хора, остават 30 секунди, мисля, че докато се спаунат. Няма там как ти върза да ти го даде миш. Да, да. Какъв е шанса, акшеле? Fortnite знае, че си имаш, брат. Тримърлот. Не, нормален след 2 минути са спаунат. Оп. Хилвам с малко с моят брат. Пъти ли качуваме мушта? Аз нямам. Не. Аз имам. Ще пробвам да намеря някакъв фан. Окей. Аз тук съм камът се придвижвам. Към Mythic Weapon? Не, няма екзотик. Фак. Мисляш го. Също ето го и повишният от миналото видео, което спечели 1000 V-Bucks. Ако искате и вие спечели 1000 V-Bucks, стоите до края на това видео, поне ще ви кажа как вие го направите. Остават 10 секунди докато се спауне босът и ще вземем и второто най-рядко оръжие и ще ни останат още 2 да завършим лоудаута. Все което ще трябва да само спечелим мирата. Боса ви трябва да спава някъде и тука. В миналото видео се бях правил него, сега ще го убивам. Ах, ето го боса мушта. Трябва да го препарвам. Ихе. Далека на лоша. И ето. Оу. Ето го още едно супер рядко оръжие мушта. Сега не остават още 2. А третото ще е Mythic Pump-та, което се намира във волта. И отивам в хора волта, взима другото рядко оръжие. Ето го и третият супер рядък клипа мушта, именно Mythic Havoc Pump-та. И то има за всеки по една направо някаква събърката игра. Гейт имам год лодаут просто. Има и сурбчета, които също са доста рядки, но има и по-рядки оръжия от тях, така че трябва да мерим по-рядките. Тя хора, сега очима търся и от другите екзотик оръжия, понеже трябва да намеря едно екзотико оръжие, което доста трудно ще го намеря, но ще се пробвам все пак. Мога да рерувам да го намеря. Има някакъв пили, мога да взема за тиммейт. Има ти ли някой спер сабя да за мене въртлета, че... Има ли екзотико? О, няма, няма. Продават тя. И аз се виж, че пърковете му ви са пани екзотико там. Така, тук също има шанс да е екзотик. Надявам се, не посем дали е екзотик. Това вече третия ми опит. Не, как ще мръдна? Окей, намерих екзотик, приятели момчета. И вече сме събрали напълно най-редкия лодаут в Fortnite. Само да го взема. И ето хора, вече имам официално най-редкия лодаут в играта. Сега е време и да я спечелим. Също хора, ако искате да спечелите вие 1000 бъкс, трябва да се абонирате за канала, да дадете лайк на това видео, всеки да слоите с тази монстър фанш по хаштакът и да напишете коментар готово с вашият Fortnite никнейм, за да мога ви дам и само V-бъкса. Къде на всички? Тя хора, време да видим играта според мен. От да се качва нагоре. Ба! Тук е втората стовна, брат. Така нашия тиммейт припада мучета и сега му танцуваме на чепа. Но ще го реснем. Ще го реснем, понеже трябва да ходим за следващия Mythic Weapon, който се намира на този лан там. Тей хора, като дигнете този флаг ще ни се падне и следващия супер рядък Mythic Weapon. Ще сме събрали общо 5-те най-редки уепана. Така и... Би трябва да дадим между 4. Моле, глич, кеста! 4 от най-редките уепани в играта ни дари, гайс. Взимайте, взимайте. Опа. Лека на лоша, припадна. Просто да скрив, аз няма да му заполучи. Чай, че презаредам да ухитнем, на малко е.
Добър се, братле, добър си. Но аз съм, брат, най-добрия. Да, да сега, може да ме и цеко, че ще препадна леко. Бъд бе за два, че си Дима гледа, бе. О, не, аз умря! Истин карма. Карма. Беше моя горе съм, няма вече карта. О, някой ма стреля. Лош хора, лош хора. Идам, идам, му. Къде, къде? 40. Е, там на Акеда. Е, вина вънката, бе. О, един я е кракнат много тежко. 40. О, кракнат. Найс. Те ще трябва да взема катанат за малко, гайс, понеже малко трудно ще отиначе. И тук и ти вътре. Тома гледа. Нокнат, нокнат. Найс. Ай, ръжкай, дръжкай само. Да ги стреляме докато идват към зоната. Да, да, къде са, къде са още. Оу, си какво стана, братле. Губи хитна хитка, бе. 30-60. Още 30, без шот. 30. Нокнат, нокнат. Найс. Добър чува. Найс, найс. Окей, с моят глот ще метно ще някакво се обърка. Ето хитка. 40, 80. Оу, шот. Къде са лед? Ни сме на год спот, акселе. Ребутва някакъв. Ребутват. О, е там от зонта, от зонта. Е там. 40 лайт. Дома зонта е на нас. О, найс, найс. No way. От там са бият между другото. Insane, insane зона. Маше го мучар. Оу, 112 на он е там. Найс. Те са прошията снайпи, майте бе. О, някой, да, там са бият, там са бият долу. 40. Трак най-то с бялото. Ясно, бих 30. Трябва им се фърши хилинга скоро. 100. На сран. Трак. 60. 40. А то в мъстра. Майко, то е там. Крак, крак. Яс. Окей. Ай, то нома дар се стави пара, брат. 100. Чи са май два отбора, май там са бият. Да. Они сме. Да, ма не с другата, ма знаеш. Штарът е на сранок. 40. 100. Едно. Нок. О, не. Бомка ти си, човек. Колко? Кочваш ги. Колега. Ръжка един. Е там. Добре. Да, не мърва, бе. Ма, не мърва мисли мене. Е, тука, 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 за тебе! Найс! 4 човека. Бонката е 0 в 3. А не, е 0 в 2. Аз още съм жив. Са долу, май. Я стой. Зад вана, зад вана. Стой. Окей. Зад вана има човек. Окей. Видя го. Опа. What? Бока ти си инсейн. Мале, тая игра, кой правил мъчета. Дей, остана един мъчета до Epic Victor Royale. Инсейн клъч. Тома е за двана. Да чекаут, нали? Окей. Не, няма никой тук. А, не, тук е, тук е. Е, тук е. Да, отре. И епико Victor Royale чаленджа е изпълнен, гайс, с най-редките оръжия в играта. Спечелихме играта, гайс, с God Squad-а. Пусти да гледате как се преструвах на новия бос в сезон 2. Гледайте тук.